Добре дошли в магическия свят на Лапландия, където величието на природата се среща с очарованието на зимата. Сгушена в сърцето на Арктика, Лапландия примамва както авантюристи, мечтатели, така и изследователи. А в сърцето му се намира перлата в короната – Рованиеми, столицата на севера. Рованиеми град, покрит с сняг и обвит в ефирния блясък на северното сияние, е дестинация, която ще разпали чувството ви за чудо. Този арктически рай е световно известен със своята спираща дъха красота и незабравими преживявания. Ето първите 3 неща, които абсолютно трябва да видите, когато посетите Лапландия и Рованиеми. 1. Сафари с хаскита. Изживейте тръпката на живота си, докато се разхождате из девствени снежни пейзажи, водени от екип лоялни и енергични хаскита. Свежият арктически въздух в лицето ви, звукът на лапи, тропащи по снега и магическата природа ще ви оставят без дъх. Връзката между човек и куче, докато пресичате пустинята на Лапландия, е незабравимо приключение, което ще стопли сърцето ви дори в най-студения климат. 2. Селото на дядо Коледа. В крайна сметка Лапландия е официалният дом на дядо Коледа. Разгледайте емблематичното село на дядо Коледа, където духът на Коледа е жив през цялата година. Запознайте се с самия весел старец, пресечете магическата линия на арктическия кръг и изпратете на любимите си хора писмо с пощенско клеймо от пощенската служба на дядо Коледа. Селото на дядо Коледа е мястото, където мечтите се сбъдват, а радостта по детските лица е наистина стопляща сърцето. 3. Станете свидетел на северното сияние. Лапландия е едно от най-добрите места на Земята, за да видите хипнотизиращото сияние. С падането на нощта се впуснете в пустинята далеч от градските светлини. Погледнете нагоре към звездната нощ и когато светлините затанцуват по небето в спираща дъха картина от цветове, ще бъдете напълно очаровани. Северното сияние е природен феномен, който надхвърля думите и изпълва душата ви с неземно чувство на чудо. Те са напомняне за магията, която все още съществува в нашия свят. Лапландия и Рованиеми предлагат пътуване през девствената зимна страна на чудесата. От вълнуващите приключения до стоплящите сърцето срещи, това място има по нещо за всеки. Това е земя на мечтите и в сърцето на зимата Лапландия блести както никоя друга. Така че, събирайте багажа и оставете арктическото очарование на Лапландия и Рованиеми да ви прегърне. Това е мястото, където магията на зимата оживява и спомените остават за цял живот.